Йоан 5 Подир това имаше юдейски празник и възлезе Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които очакваха да се раздвижи водата защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влезеше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Там имаше един човек, болен от 38 години. Исус като го видя да лежи и като узна, боледувал дълго време, каза му, искаш ли да оздравееш? Болният му отговори, да, господине, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, кога се раздвижи водата. Когато пък аз дойда, друг слиза преди мене. Исус му каза, стани, вземи одъра си и ходи. И той веднага оздравя, взе си одъра и ходеше. А тоя ден беше събота. Поради това, юдеите думаха на изцеления. Събота е! Не бива да си дигаш одъра! Той му отговори, който ме изцери, той ми рече, вземи одъра си и ходи. Попитаха го, кой е човекът, който ти рече, вземи одъра си и ходи. Но изцереният не знаеше кой е. Защото Исус се бе отдръпнал поради тълпата, що беше на това място. След това Исус го срещна в храма и му рече, ето ти оздравя. Не дей греши вече, за да те не сполети нещо по-лошо. Човекът отиде да обади на юдеите, че Исус е който го изцели. Затова юдеите гонеха Исуса и търсеха случай да го убият, за дето вършеше това в събота. А Исус им думаше, Моят отец до сега работи и аз работя. Но затова юдеите още повече искаха да го убият, защото не само съботата нарушаваше, но и наричаше Бога свой отец, като правеше себе си равен Богу. На това Исус им рече, Истина. Истина ви казвам. Синът нищо не може да твори сам от себе си, ако не види отца да твори. Защото което твори той, това твори също и синът. Защото отец обича сина и му показва всичко, което сам твори. И ще му покаже дела по-големи от тия, за да се чудите вие. Защото както отец възкресява мъртви и оживотворява, тъй синът оживотворява, които иска. Защото Отец и не съди никого. Но целият съд предаде на Сина, да всички да почитат Сина, както почитат Отца. Който не почита Сина, той не почита Отца, който го е пратил. Истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вярва в Оногова, който ме е пратил, има живот вечен. И на съд не дохожда, а е минал от смърт към живот. Истина, истина ви казвам, иде час и е вече, когато мъртвите ще чуят гласа на Сина Божий и като чуят ще оживеят. Защото както отец има живот в себе си, Та даде и на Сина да има живот в себе си. И даде му власт да извършва и съд, защото е син човечески. Не дейте се чуди на това, защото иде час, когато всички, които са в груповете, ще чуят гласа на Сина Божий и ще излязат. Които са правили добро, ще възкръснат за живот, а които са вършили зло, ще възкръснат за осъждане. Аз не мога да правя нищо от себе си. Както слушам, тъй и съдя. И моят съд е праведен, защото не търся моята воля, а волята на Отца, който ме е пратил. Ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми не е истинско. Има друг, който свидетелствува за мен. И зная, че е истинско свидетелството, с което Той свидетелства за мене. Вие бяхте пратени при Йоанна и Той засвидетелства за истината. Но аз не от човек приемам свидетелство. Ала казвам това, за да се спасите Вие. Той беше светило, което гори свети, а Вие поискахте малко време да се радвате при светлината Му. Аз обаче имам свидетелство по-голямо от Йоанновото, защото делата, които ми даде Отец да извърша, самите тия дела, що аз върша, свидетелстват за мене, че Отец ме е пратил. И пратилият ме Отец сам за свидетелство за мене. А вие ни гласа му някога сте чули, ни вида му сте видели и Словото му не пребъдва у вас, понеже вие не вярвате ономува, когато Той е пратил. Изследвайте писанията, защото вие мислите чрез тях да имате живот вече. И те са, които свидетелстват за мене. Но не искате да дойдете при мене, за да имате живот. От човеци слава не приемам, но разбрах ви, че нямате в себе си любов Божия. Аз дойдох в името на моя Отец и ме не приемате. Но ако друг дойде в своя име, него ще приемете. Как можете вие да повярвате, когато един от други го приемате слава? а славата, която е от едина Бога, не търсите. Не мислете, че аз ще ви обвинявам пред Отца. И има против вас обвинител. Моисей, на когото се ви уповавате. Защото ако да бяхте вярвали на Моисея, щяхте да повярвате и на мене, понеже той за мене писа. Ако пък на неговите писания не вярвате, как ще повярвате на моите думи? Искаш ли да оздравееш? Искаш ли да оздравееш? Йоан 5, 6 В живота има въпроси, които само известни хора могат да ги разберат. Ако запиташ болния, искаш ли да оздравееш? Той разбира добре въпроса и ще ти даде един правилен отговор. За да могат всички да разберат този въпрос, искаш ли да оздравееш? Той може да се зададе в друго отношение. Искаш ли да бъдеш богат? Искам. Искаш ли да бъдеш учен? Искам. Искаш ли да бъдеш честен човек? Искам. Искаш ли да бъдеш добродетелен? Искам. Разбира се, ако аз задам въпроса, искаш ли да бъдеш учен човек? Този въпрос може да го разбере само онзи в душата на когато се крие неотолима жажда за знание. Ако задам на един човек въпроса, искаш ли да бъдеш добродетелен, това може да го разбере само онзи в душата на когато се крие жажда за добро. Онзи в душата на когато не се крие тази жажда, не може да го разбере. Ще бъде смешно да питам сития човек, искаш ли да ядеш? Той ще каже, не се интересувам от този въпрос. Но гладният, жадният, болният ще разберат този въпрос. Ако днес би дошъл Исус Христос, той би задал много въпроси на съвременния културен свят. Много въпроси би задал на съвременните учени хора. Много въпроси би задал на съвременните църкви, на държавниците, на управляващите, на всички би задал много въпроси. Разбира се, всички биха дали по един отговор. Тъй се нещо в човешката душа. Няма човек в света, който да не обича доброто. Няма човек в света, който да не обича знанието. Няма човек в света, който да не обича парите. Духовните хора казват, че не обичат парите, но това е само привидно. Например, спорен е въпросът дали да има пари или не. Но защо спорят дали да има пари или не? Кой създаде парите? Човекът. Парите това е един продукт, едно изобретение на човека. Следователно, докато той е господар на парите, той ще иска пари. После, когато казваме, че трябва да има ред и порядък в света, кой създаде реда и порядък в света? Човекът. Следователно, докато той казва, че в света има ред и порядък, ще има. Някой казват, че трябва да има анархия в света и както казват, така излиза. Гледайте историята на всеки народ. Пролива се кръв. Историците, философите, държавниците, учените търсят причината за това, но всяко нещо има своя истинска, дълбока причина. Когато един човек се разболее, коя е причината за разболяването му? Този човек не се е хранил естествено. Може да има и други причини. Неговата къща може да е нехигиенична, храната, с която се е хранил, може да е нехигиенична и така нататък. Важно е, следователно, да се разрешат тия въпроси, понеже те ще засегнат нашия живот. Чудни са съвременните хора. Аз ще ви приведа два примера от Френско-Пруската война. Намират на бойното поле двама войници, един французин, друг германец и двамата спорят за своя народ. Французинът иска славата на Франция. Германецът иска славата на Германия. Хващат се. И единят забива ножа в гърдите на другия. И втория забива ножа в гърдите на своя противник. Намират ги и двамата умрели с забити ножове. Това е единият пример. Какво спечелва двамата на бойното поле? Французинът подигна ли Франция? Германецът подигна ли Германия? Нека историците се произнесат за това. Другият пример. На едно място намират един французин и един германец и двамата ранени. Французинът превързва раната на германеца, след това германецът превързва раната на французина, а после и двамата братски си приказват. Питам, защо първите двама си забиха ножове в гърдите, а при втория случай германецът превързва раната на французина и обратно? Някои ще кажат, че културата изисква това. Не. Когато човек се напие и почне да лудува, това не е свойство на човешкия дух. Това е винцето вътре в него. Не у всички хора обаче винцето действа еднакво. Един човек, като се напие, почва да лудува, а друг, като се напие, отива да спи. Следователно, това зависи от моралната стабилност. Има хора, които и като пият са трезви, а има хора, които като пият. Изисква се най-малкото разклащане, за да се прояви тяхната морална стабилност. Сега, какъв е дълбокият смисъл на нашия живот на Земята? Хората от 8000 години са правили хиляди и хиляди опити да разберат смисъла на живота и да подобрят човечеството. Това е отлично. Цялата история показва тези опити. Има хиляди хора, хиляди лекари, които са посветили живота си да лекуват човечеството. Има хиляди хора, които са посветили своя живот, за да проповядват морал на хората. Никога не е имало толкова училища, толкова университети, тъй добре устроени, както сега. Разбира се, трябва ли ние да се спрем, да кажем, че сме достигнали върха на своето развитие? Не. Ние сме едва в началото на своето развитие. Значи, от човека се крие нещо по-възвишено и по-благородно. И коя трябва да бъде онази мярка, с която да се обославя живота ни? Когато майката започне с възпитанието на децата си, кой трябва да бъде първият принцип, който трябва да всъди в своето дете? Кой въпрос трябва да зададе майката? Вие сега сте майки и знаете, че вън от желанието си това дете да бъде здраво, вие искате това дете да бъде умно и силно. Вие искате, защото то да бъде не само умно, но и в широк смисъл, добродетелно. Защото умен човек може да бъде само добродетелният. Той трябва да се тори като максима. С всяка една култура, като например сидването на християнството, се започва нещо ново. Нова култура иде. Религиите всякога предшествуват културата, за да дадат основа на един умствен подем на човечеството. Така е било в миналото, така е сега, така ще бъде и за в бъдеще. Трябва да се урегулират човешките енергии и чувства и тогава ще дойдат хората, наречени гении на човечеството, за да подемат подигането на човечеството. Това е грандиозна работа. Подигането на човечеството не е работа на един човек. Казваме, е, някой учен, някой философ или някой писател ще стори това. Не. Милиони майки трябва да работят. Милиони бащи трябва да работят. Те са първите работници. А след той ще дойдат пляда все благородни хора, за да работят. Зато и подигане. Сега, важният въпрос, който Христос зададе е: искаш ли да бъдеш здрав? Често, когато хората слушат някоя беседа, те се впущат в един анализ, искат да знаят каква е целта на оратора, който говори. Това е външната страна на въпроса. Някога и най-лошият човек може да ви направи добро и да спаси живота ви. А някой път и най-добрият човек може да ви направи едно зло, несъзнателно. Ако е един добър човек, който няма понятие от медицина, иска да ви направи едно добро, да ви изцери, то като ви даде някое лекарство, от което не разбира, той може да ви умори. Ще кажете, такава е била волята Божия. Не е била такава волята Божия. А онзи лошият, но умният човек може да ви даде едно лекарство от природата и да ви помогне. Когато един човек препоръчва едно лекарство, ние имаме предвид, че този човек трябва да има знания. На онези, които искат да боравят с човешката душа, аз им казвам, вие трябва да разполагате с една висока интелигентност и разумност, да разбирате тия вътрешни процеси, които стават в човека. Срамота е за хората на 20 век, хората на просветата, да си служат със средствата на миналото човечество. Първото нещо. Хората трябва да се отличават със своята честност. Всеки трябва да бъде истинолюбив, да обича истината. Не е въпросът за нашите погрешки. Ние трябва да имаме едно непреодолимо желание, непреодолима жажда за онази истина, която дава човешката свобода. Това не трябва да бъде само за българите, но всички народи трябва да имат той желание. Желанието ще даде онези резултати, които всеки човек се стреми да придобие. Стремежът е важен. Всеки иска да бъде економически свободен, само че средствата ни са ограничени. Мислите ли, че всички тези французи, англичани, германци, всички видни хора, които управляват света днес, не искат той? Мислите ли, че в тях няма този стремеж към добро? Имат. Но те се намират пред една грандиозна задача. Ние можем да ги осъждаме, но не е тъй лесно с един замах да се създаде един закон. Ако е така лесно с един закон да се подобри човечеството, до сега хората биха го направили. Не, от друго нещо се нуждае човечеството. Законът това е едно ограничение, а приложението на закона, приложението на тия сили, които са в живота, в разумната природа, те трябва да станат достъпни за човешкият дух, за човешката душа. Следователно, човешкият дух и човешката душа това са божествени прояви. Умът и сърцето са прояви на духа и душата, а тялото е само едно следствие. Следователно, ние, хората, посветяваме целия си живот на тялото, на следствията. Там е всичката погрешка. Майката посвещава на тялото на детето си целия си живот. Тя му милва очичките, ръчичките, носа, но не се стреми да погледне какво има в душата му, да види той, което се крие вътре в нея. Тя казва, а, моето ангелче, но тя не знае още какво могат да направят тези ръце. Това дете може да бъде един Наполеон, може да бъде един Калигула, може да бъде един тостой, може да бъде един Христос. Не този Христос, когато очакват, но Христос, човекът с непреодолимата любов към цялото човечество. Като казвам Христос, разбирам човекът, който има непреодолима любов към човечеството, който е намерил доброто, благото в живота природа. И всичко той иска да го предаде на другите тъй, както го намерил за себе си. Това е целта на Христа. И следователно, ние, съвременните хора, сме се заблудили, взели сме изопачено Христовото учение и сме турили вътре в него неща, които не са верни. За пример, като кажем, че трябва да имате любов, вие казвате, да, но само с любов не става. Е, щом не става с любов, с какво става? Ами малко и насилие трябва. Ами че по-голяма сила от силата на любовта има ли? Някой казват, аз употребих любовта, но тя нищо не ми даде. Не си употреби още както трябва. Тази любов трябва да действа като едно възпитателно средство. И човек с нея трябва да бъде действащ, активен. Ние трябва да се борим с мъчнотиите в живота, да ги надделеем. За това трябва да се въоръжим с любовта. В природата, извън нас, съществуват известни сили, които са неприязнено разположени към човешкото развитие. Това е един посторонен въпрос, който може да оставим настрана, но казвам, че човек трябва да знае законите, с които да може да се справя с тия сили. Ще ви приведа един пример. Един индуски факир на име Мали, окрутител на змии, като минавал през реката Ганг, хваща го един крокодил. Този факир, който знаел да окрутява всякакви змии и кобри, тук попада на този крокодил, който го завлича към реката. Но той бил смел, досетлив, забива двата си пръста в очите на крокодила и се спасява. Това било единственото средство да се избави. Спасява се, но с месеци носи своята рана. При друг един случай този факир, окрутител на змии, като пътува из горските места на Индия, бива повален един ден на земята от един тигър. Лежи той така на гърба си 5, 10, 15 минути. Гледа, тигърът не го дави. Той се чуди, мисли си, защо тигърът не му направи нищо? Защо не свърши с него? А какво било? В пазвата на Факира имало една кобра, наречена Саприла, която веднага изкочила и фиксира тигъра. Юнак бил този тигър, но и той затрепери от погледа на тази кобра. Фиксира го тази кобра около 10, 15, 20 минути и по едно време в тигъра се явяват особени спазми и той се търкува на земята. Тази са саприла дошла в помощ на своя господар. Клъвва тигъра и той се търкува на земята. Човешкият ум трябва да се бори с злобното в себе си. За да се бори и да устоява, човек трябва да има умение. Ние огънят няма да го огасим с духане. Вода ще му полеем отгоре. Сега Христос се обръща към болния и го пита. Искаш ли да бъдеш здрав? Аз казвам на съвременните хора, ако би дошъл сега Христос и би ви запитал, искате ли да бъдете щастливи? Всички ще кажете, искаме Господи, искате ли да бъдете богати? О, как не, всички искаме да бъдем богати. Искате ли да бъдете умни? Е, Господи, това вече е трудна работа. С богатството лесно се разправяме, но колкото за учението, то е трудна работа. Трудните работи именно са хубавите работи в света. Възвишени, благородни работи трябва днес. Всяко знание, не само съвременното, трябва да се опита и докаже. Като казвам, че трябва да се опита, то е защото имаме една страна, която е проверена и друга, която не е проверена, а предстои да се провери. Какъв е смисълът на нашия живот? Често ние постъпваме като тия двамата, германецът и французинат. Хванали сме се за гушата и заставаме с нож един срещу друг. Какво ще добием? Нищо. Вторият пример да превържем раните на своя брат за препоръчване. Единият трябва да каже Братко аз направих една погрешка, но мога да превържа твоите рани. И другият да каже и аз мога да превържа твоите рани. Той нещо сегашните народи го чувстват. Тия сегашни християнски народи трябва да се постараят да превържат раните на своя брат, а не да си забиват нож един в друг. Това е което трябва да направят всички народи. Великите народи, силните народи трябва да превържат раните на кои? На онези, които са ранени, които са слаби. То е не само за нас лично, то е положението, което трябва да заемат всички хора. Христос каза на Бълния, искаш ли да бъдеш здрав? Искам Господи. Тогава Христос му каза, стани, дигни одра си и ходи. Днес в европейските народи има едно състезание. Те не знаят кого да делегират, а не че не искат доброто. Всеки иска от него да излезе инициативата. Ако Франция рече да направи конфедерация, Германия ще се противопостави. Как той? Ако Германия рече да направи конфедерация, Англия ще каже. Как той? Всеки ще иска да излезе на сцената. Трябва да се споразумеят. Когато ние искрено желаем доброто, трябва да ни е безразлично от кого ще излезе. Нека излезе най-умният човек да изнесе доброто, ние ще го поздравим. Това добро е за благото на всички. Казвам сега, ако ние сме езичници, въпросът ще ще друго яче да се уреди. Ако служихме на много богове, въпросът ще ще друго яче да се уреди, но понеже сме християнски народи, понеже всички служим на един учител, на един Христос, който е проповядвал любовта на хората, то безразлично е за нас кой ще изнесе доброто. Когато се проповядва любовта, това не значи обезличаване. Любовта е онази велика сила, която ще даде възможност на всички същества, от най-малките до най-големите, да се проявят. Тя ще даде условия да се прояви живота. И ако ние разбираме то и красивото в живота, то ще дойде. Защо страдате? Защото във вашите сърца няма онази искреност. По някой път вие се поставяте благочестиво. Например, сега аз като ви говоря, силата на моята реч зависи от онази вътрешна чистота. От разположението на мой ум, на моето сърце, на моята душа и на моя дух в дадения момент. Какъв смисъл влагам? Това е, което определя силата на моята реч. В света има една велика сила, едно велико същество, пред което никаква лъжа не може да мине. Тази сила обуславя целия живот. Тази сила съди всички. Не мислете, че вие можете да вършите каквото искате. Не. Той и същество постоянно праща хората в гробищата. Всички праща там. И юнаци, и слаби. До сега никой не се е избавил. И Христос, когато дойде, и него пратиха там. И след това той показа своето изкуство. Възкръсна. Има един стих в псалмите, който казва Няма да оставя преподобните си да видят изтление. Ако ние имаме тази велика любов, ако ние имаме Бога на нашата страна, ние ще опитаме този стих. Ние проповядваме едно учение, всички да имат тази любов, но да се приложи без насилие. Ние всички искат любов, но в какво седи тази любов? Всички казват да разделим помежду си изпечеленото. Ние, хората на любовта, не се нуждаем от събраното богатство на другите. Ние се нуждаем от това богатство, което ни се дава отгоре. Ние се нуждаем от това богатство, което припечелваме с труд със своите ръце. Някой път казвате, пари, пари. Тези пари са отцапани с човешка кръв. Те са опозорени, те не са заради нас. Няма нито един, който след като е турил парите в джоба си, да е прокопсал от тях. Следователно, ние ще оставим света. Нека той борави с парите. Те не са за нас. Те са едно следствие. Ние, като разрешаваме въпроса с парите, те за нас не са един принцип. Те не представляват никакъв спор. Парите са си пари. Златото пак ще се върне в земята. То и злато и сребро не можем да го изнесем от земята. И светът е тъй направен, че като дойдем до края на живота си, там има митница и митничари. И като дойдем при тях, те ще ни съблекат по всички правила. Жената на един американски консул, като минавала през Германия, са я там на митницата, прегледали я най-щателно, дали няма в себе си някакво писмо, каквото германската цензура не позволява. Тя казва: Това е голямо пресупрасие! Възмущава се. Казвам: Във време на смъртта, като дойдат тия бирници, така щателно ще прегледат човешкия мозък, човешките кости навсякъде. Няма да го оставят да изнесе нещо от земята. Някой казва: Е, аз забогатях, аз съм учен човек, не. Аз намирам, че смисъла да в живота седи само в любовта към Бога. Той е единственото същество, което не се мени. Той е принцип. Бог в себе си е математическо цяло. Цялото не се мени, а неговите части претърпяват едно вътрешно изменение. Човешките души, ангелите, висшите духове, с тях могат да стават промени. Той е вреда на закона за усъвършенствуването. Ние можем да растем и да се развиваме. Цялото в себе си. Може да се проявява като цяло. Неговата сила нито може да се увеличава, нито да се намалява. Щом се увеличава, значи липсва му нещо, стреми се да го достигне. Щом се намалява, излишък има. Следователно, Абсолютното цяло, Бог, това е една постоянна величина и тази величина ние я наричаме Божествен Дух. Първото проявление на Той цяло е любовта, а любовта носи живота на човека. В какво седи любовта в света? В физическата любов всякога има едно желание. Ти имаш едно желание да целунеш, да повикаш на гости и да угостиш този, когато обичаш. Той е първото проявление на любовта. Когато не обичаш, ще го държиш далеч от себе си и няма да го нахраниш. Следователно, имате ли един приятел, който ви обича, той ще бъде готов да ви услужи, така и да сте. Не ви ли обича, няма да ви услужи. Той разположение съществува и между народите. Някой път народите имат известно разположение един към друг и за Туи се проявяват благосклонно едни към други. Някой път нямат той разположение и тогава се създават всичките мъчноти. Но ако ние не изпълняваме Божия закон да се обичаме, какво печелим? Не създаваме ли за себе си една от най-големите мъчноти? Създаваме. И днес, най-вече от кога и да е друг път, ние се нуждаем от хора, които да разбират любовта в най-минималната нейна програма. Всички хора, даже и най-напредничавите казват: Животът не може без насилие. Как да не може? Любовта без насилие може да дойде в света. Любовта трябва да влезе без насилие в света. Когато светлината влиза във вашата стая, трябва ли да чупи прозорците, за да влезе? Не. Тя влиза свободно през стъклата. Тази любов трябва да проникне в нашите умове, в нашите сърца и души. И ние трябва да бъдем искрени. Сега, държавата казва някой път за нас. Тези хора говорят в името на Бога, но те имат обратни идеи. Те са анархисти, те готвят една революция. Хубаво. Ако ние, в името Божие, готвим една революция, ние сме най-позорните хора. Когато един анархист проповядва насилие, това е вреда на нещата, това са неговите идеи. Но когато в името Божие се крият някакви анархистически идеи, това е позор. И такъв човек, в моите очи, не е човек. Ние, които говорим за любовта, отричаме всяко насилие. Любовта изключва насилието. А държавата няма какво да се сърди на анархистите, понеже те са нейни деца. Че са нейни деца се познава по това, че държавата употребява насилие и те, като нейни деца, употребяват същите методи. Така е. Синът мяза на бащата и дъщерята мяза на майка си. Бащата сприхав и синът сприхав. Майката се сърди и дъщерята се сърди. Не, ние ще употребим един нов метод и казваме: Без насилие в света може, но дайте време. Малко време се изисква. Следователно, за да се приложи този велик закон на любовта, изискват се силни хора. Всички съвременни писатели, всички служители на Бога се влияят от средата, от мнението на обществото. Дето и да отидете в Америка, нито един проповедник не може да се изкаже свободно. Един български свещеник и той не може да изкаже своето убеждение свободно от началствата си. Един военен и той не може да се изкаже свободно. Един учител и той не може да се изкаже свободно. Крие се. Е хубаво. Защо ще крием своите убеждения? Кому до сега любовта е донесла зло? Всичкото благо в света се дължи на тази велика любов. Светът сам по себе си е любов. Безлюбието, това е едно малко отклонение. Когато хората казват, че безлюбието не е истинското проявление на човека, то е защото истинското проявление на човека е само в любовта. Ние, съвременните хора, още не живеем по любов. Защо? Болни сме. Сега, често ми възразяват. Ако ние постъпваме с любов, сърбите ще дойдат в България и ще ни завладеят. Ако речем да не се противим на злото, те ще ни поробят. Не, така, приятели. Любовта не е за слабите хора. Любовта е само за великите, за силните души. Тя не е за пигмеи, за дребнави хора. Тя е само за силните хора. Най-великото същество, Бог, е любов. И знаете ли каква грамадна сила се крие в онзи човек на любовта? Хората са чудни, като казват, че ако българите биха живели според закона на любовта, то сърбите, като излязат с една 500 хилядна армия срещу нас, чудо ще направят. Не, ако българите постъпват според закона на любовта, то само като махнат с ръката си и сърбите ще заспят. Тогава българите ще им вземат конета, оръжието, това онова и ще им кажат Вие сте наши братя. Ние решихме да живеем по любов. Сърбите ще кажат Ние имаме политика. Да, но щом са без оръжие, ще се върнат. Хубаво, ще дойдат втори път пак същото. И най-после като дойдат 5-6 пъти и остават всичките си коне и оръжия, ще имат ли сметка да идват пак? Не. Най-после ще кажат. Да, се не занимаваме повече с тях. Човек трябва да направи най-малки опит, че тогава да говори. Някой даде едно 6 лекарство някому, казвам, ти направи ли опит това лекарство? Не. Четох в обявлението пише, че е добро лекарство. Не, не, ти пръв ще направиш опит с това лекарство. Когато някои говорят за любовта, аз ги питам, вие направихте ли опит с нея? Българите казват, добре, ами след като махнем така с ръката си пред сърбите или пред които и да са и не успеем, е тогава ще започнем по старо И в такъв случай пак ще има крака, ръце, глави щупени. Духовните хора в този свят се делят на два лагера и за това не успяват. А хората от света са практични. Те си имат изработени възгледи и според тях действуват. Няма какво да оспорваме техните възгледи. Докато нашите възгледи, нашите методи не дадат по-добри резултати, няма какво да спорим. Ще направим един малък опит и тогава ще кажем Ето нашите методи. Христос казва на болния Ти искаш ли да бъдеш здрав? Искам, но няма кой да ме тури в капалнята. Казва му Христос, стани, дигни одара си и ходи. Дигна се тогава спор. Кой ти позволи да си дигнеш одара? Не знаеш ли какво писа Мойсей? Не зная какво писа Мойсей, но онзи, който ми каза да стана, той ме оздрави. И после го намери Христос и го предупреди в едно нещо. Иди и не се грешавай повече, за да не ти стане по-зле. Следователно, религиозните хора, според мене, без разлика на това дали са християни, мишелмани или каквито и да е, трябва да бъдат най-умните и най-добрите хора. По това трябва да се отличават те. Тъй гласи религията. Ако религията е служене на Бога, религиозните хора трябва да бъдат не само истински учени, но те трябва да бъдат най-умните и най-добрите хора. Те няма да бъдат като ангелите, но в своя живот те трябва да бъдат образци. И тъй, от нас се изисква един малък опит. Направете един малък опит на вашата любов. Любовта вие сте опитали, тази божествена любов не се предава с думи. Преди всичко за нея се изисква нов език, нови думи. Ако човекът, окото блика тази любов, дойде във вашата къща, той без да ви каже една дума, ще бъде за вас същото нещо, каквото е изгряващото слънце. Може да дойде друг някой, да ви говори сладки думи. Той ще бъде, иначе ще бъде. Но сълзите ви ще текат. Дойде ли обаче човекът на любовта? Да. Сълзите ви ще се пресушат. Скръпта ви ще изчезне и вие ще усетите нещо ново да се влива в вас. Сърцата на всинца ни трябва да блика живота като един извор, за да се подигнем и да покажем, че ние сме носители на той божественото. Питам християнските народи. Днес Христос. Интересува ли се от църквите? Интересува се. Той ходи навсякъде, обикаля. До сега Христос е обиколил цяла Европа и се чуди на гениалността на Неговите последователи, че вътре в Неговата уста и в Неговия ум са турени неща, които Той никога не е помислял да каже. Тези хора за всичко говорят, но за любовта не са говорили. До сега и казват: Христовата любов е неприложима. Това учение е утопично, изискват се още хиляди години според Дарвиновата теория, докато хората дойдат до положение да приложат тази велика любов. Българите казват, взяй коня за зелена трева. Когато Христос е проповядвал своето учение на евреите, той им казвал, сега е време за вас да приложите моето учение. Ако не го приложите в 2000 години, ще опитате последствията на вашето отричане. И днес Христос пак седи пред вратата на европейските народи и казва: Ако вие приложите моето учение, очаква ви едно велико знание, едно велико благословение. Но ако вие отхвърлите любовта ми, както преди 2000 години, ще опитате най-големите нещастия. Ще се възмути не само небето, но и земята. Под земята се готви нещо страшно. Ако тия хора не приемат божествената любов, земята ще се отвори и ще ги повикам то. Ще има една революция в природата, но не такава, каквато вие познавате. Тази революция, която сега става, е нищо пред тази, която природата приготовлява. Ще стане една такава революция, каквато светът не помни, каквато никога не е виждал. Ще бъдат разпокъсани железници и телеграфии. От този свят няма да остане нищо върху земята. В отробата на тази земя ще израсне друга една култура. Кога ще стане това? Ако не приемете любовта. Няма да ви давам подробности по това, но четете Евангелието. Там е писано, че слънцето ще изгасне, че небесните светила ще потъмнеят. Казват, това са заплашвания. Когато стане, ще видим дали това са заплашвания или не. Сега, нас не ни е страх. Дали земята ще се отвори, дали ще има земетресение. Тия неща за нас са маловажни. Когато стане земетресение, нашите крака няма да се разтърсват. Ние няма да бъдем на земята. Казва писанието, Праведните ще бъдат грабнати и дигнати във въздуха да видят Господа, а земята отдолу ще се тресе. И грешните ще кажат на планините: Закрийте ни от лицето на този, който иде. Както виждате, любовта, значи има страшни последствия. Ще изпъкнат всички престъпления. Аз не говоря за политическите престъпления, говоря за онези най-лоши, срамни, позорни престъпления на духовните хора, които в името на любовта са извършили тия престъпления. Не, светът ще бъде съден. Светът ще си замине. Ще бъдат съдени духовните хора. Грешните хора на съд няма да бъдат викани. И някой казва, е, не е близо това време. Не. Пред вратата е това време. И всички трябва да се молят да се отстрани този час. Божият ден е страшен. Сегашните християнски народи седят, играят си, още продължават да лъжат. Не, не, всички трябва да слугуват на любовта. Единственото нещо, което може да ни спаси, да ни избави, е да се свържем с Бога на любовта. И тогава европейските народи ще бъдат по-добре. Ще имат всички по-добри условия. А Англия ще бъде по-велика, Германия, Франция, Америка, Сърбия, България също. На всички народи трябва да се даде свобода. Това е християнство. Всеки един народ, колкото и да е малък, нека му се даде право да живее един сносен живот. Само така ще се образува едно братство. Как ще се образува то? Ще се намери един начин. Зато и религиозните хора трябва да се вдъхновят и да станат носители на тази велика божествена любов. Аз сега забелязвам, следя, какъв ли спор не се води за маловажни работи. Но аз вярвам в едно нещо. Вярвам в човешката душа, вярвам в човешкия дух. Всеки един човек е двояк. Има двояко естество. Естество на едно мислещо същество и естество на едно любящо същество. Във всеки човек има една божествена душа, на която можем да говорим. Всеки един човек, каквото място и да заема, в него има един божествен дух. И колкото и да е груб този човек, трепне ли у него тази благородна струна на душата му, той се изменя. Колкото и да е престъпен един човек, при известни случаи ти виждаш в него един ангел, който може да ти подаде ръка, да ти направи една услуга. И тъй, разумни трябва да бъдем, а не да се афектираме, да мислим, че като се им света ще се поправи. Аз пак настоявам, че всеки един верующ трябва да има един непоколебим купнеж за добиване на тази опитност, да се свърже с Бога, и да опита любовта му тъй, както опитва слънцето. Всяка душа може да опита тази любов. Опита ли я? Тя не може да се лъже. Ще опита тъй, както опитва слънчевата светлина. Ние можем да се лъжим, но кога? Само когато е тъмно. Когато вие имате очи, и аз имам очи, тогава лъжа не може да има. Седим сега ние, да кажем в той събрание, но хиляди други хора има събрани в други общества, в други църкви или джамии. Не мислете, че само това място е място на богослужение. Където и да сте, щом сте се събрали в името на Бога, то е място на благословение. Да не казваме, че тук не е място за служение на Бога. Не. Благородните хора, дето и да са събрани, в какъвто и да е дом, в каквато и да е църква или джамия, всякога в тях ще има един вътрешен купнеж за Божията любов. У нас трябва да има едно искрено почитание към Божествената душа и към Божествения дух. Ние сме родени с доброто вътре в себе си. Някой ще каже, в грях ме зачена майка ми. Да, но преди да ме зачене майка ми, аз бях в доброто, а злото, грехът ме обвиха от после трябва да знаем, че този великият закон на любовта е по-велик от злото. И като дойде този закон на любовта, всички ще се разберем. Всички трябва да вярваме, че любовта е, която ще победи света. А сега има един спор. За какво? Вие се съмнявате в мене. Казвате, това учение е опасно. Хубаво. Аз не казвам, че трябва да го приемете. Опитайте, приложете го. Направете най-малкия опит с него вашите възражения, вашите стрели, аз взимам предвид. Но като дойде Христос, какво ще кажете на хората? Я ми кажете. Всички казват, че ни трябва храна. Бил ли е светът лишен от храна? Всяка година в света е имало призобилно храна. Толкова работници във Франция, в Англия, в България и навсякъде по света работят с работа си и са изкарали храна повече, отколкото трябва. Днес в света има повече храна, отколкото консумираме. А при това житото всяка година се складира някъде и не отива на своето място. Не че онези, които го складират, мислят зло, но в техните сърца има запичане. Те не мислят доброто на другите. Ако у един милионер и милиардер, каквито ги има в Америка, трепнеше сърцето им за другите, ако от тях би се събудила тази благородна струна на съчувствие, биха ли могли да задържат толкова милиона тонове жито за себе си, а другите хора да умират? И ние седим и казваме, Бог ще оправи света, не. Днес се зуват към всинца ни. Ние сме чеда на Бога, ние служим на Бога на любовта, но изпълнихме ли този закон на любовта? Не сме го изпълнили още, а си хвърляме вината един другим. Ако запитате някого, ти е изпълнили закона на любовта, ще ви кажат, че сте в заблуждение. Не. Не сме в заблуждение, но никой не е в състояние да изпълни той учение тъй както трябва. Защо нямаме тази смелост? Понеже любовта още не е проработила в нас. Когато проработи любовта, тя ще внесе в нас истинските методи за приложение на той учение. Не говоря за любовта на онази мома, която може да напусне дома на баща си и майка си и да бяга с онзи момък. С приставането тя не е разрешила въпроса. Приставането не подобрява живота. Тази мома, като е избрала един момък за себе си, според нашите схващания, трябва да го обичат и майката, и бащата, и братята, и сестрите. Това е благословение за дома и. Не го ли обичат? Избягва ли тя с него? Има нещо лошо в него. И за онази мома, която жертва любовта на майка си за своя възлюбен, казват, идеал има тази мома. Идеал има. Не, не. В света има само един идеал. И то е Бог. Мома, която напуща майка си, ще напусне и мъжа си. Коя е сигурността, че този, за когото ти жертваш живота си, те обича? Ами той ми говори сладки думи. Не, не, светът от сладки думи умира. Ами очите му светят. Той ме прегръща и целува. Ами че кой не прегръща и целува? И Христа обичаха, но после му забиха гвозди и распнаха го. А след той плачат, сълзи проливат за него. Да, плачат за гвоздите на Христа, но като излязат вън на път и срещнат някого с гвозди на ръцете, казват е, такава му е съдбата. И си отминават. Това, което ви говоря е лично за вас, отнася се до всеки го едно го. Има един личен въпрос, с който ние трябва да се справим. Той е най-важният. И най-благородните, най-възвишените неща в света не растат при спор. Там, дето има спор, Истината никога не може да излезе. В мир и спокойствие расте и се развива истината. В мир и любов расте истината. Щом дойде любовта, вие ще имате доверие в мен и аз в вас. И ние ще можем да се разговаряме, да се разбираме. Щом влезе най-малкото съмнение, тези отношения между нас не могат да съществуват. Няма в света нищо скрито покрито. Щом Христос видя болния човек, той му вдъхна доверие, погледна го в очите и го запита. Искаш ли да оздравееш? Искам, Господи. Като го погледна в очите, Христос си каза. Не съм видял такива очи. Благословение е за нас да срещнем Господа и да ни проговори, но не външно да го срещнем. Пазете се от това заблуждение. Не търсете Господа външно. Пак ви казвам, Божественото носи светлина за ума и топлина за сърцето, знание за ума и любов за сърцето. Божественото носи още и свобода. Но тази свобода не е обоснована на насилието. Тя не е обоснована и на науката. Тя е нещо идеално. Тази велика божествена любов, като дойде, ние няма да обръщаме внимание на човешките погрешки. Някой ме питат, не може ли без грешки? Чудни са хората. Възможно ли е, когато дойде порой, който влече разни клончета и тиня, реката да остане чиста от този порой? Запитват, защо тази река е нечиста? Няма защо да съдим живота. Животът е едно велико течение, той сам по себе си е чист. Обаче носи много отайки, които постепенно ще се отеят. И сега Христос пита болния, искаш ли да оздравееш? Вие казвате, това беше преди 2000 години. Хубаво. Преди 2000 години говори Христос. Колко хора приеха неговото учение? След смъртта му бяха всичко 500 братя. И когато се възнесе Христос, даже някои от тези последователи се усъмниха дали това е вярно или не. Такъв един народ са били евреите. Трябва да знаете, че когато ние дойдем до положението да носим тази истина, светът ще опита той учение. Любовта ще внесе здраве, ще внесе светлина, ще внесе разбирателство между хората, между мъже и жени, между деца и родители, между братя и сестри, между господари и слуги, навсякъде. Тя е вътрешният процес, който гради. Тези неща, които сега стават, те са вън от любовта. Любовта е един вътрешен процес. Тя няма нищо общо с тези работи, които стават в света. Любовта носи живот. Казва Христос, Както отец ми има сила да дава живот, така и синът има сила да дава живот на онези, които вярват в него. Искаш ли, казва Христос, да оздравееш? Трябва да имате смелостта на онзи факир, да забиете пръстите си в очите на вашите погрешки, на злото във вас, че то да ослепее. Вашата кобра, вашият ум трябва да бъде тъй силен, че като погледне тигъра в очите, да се стъпи за. Ние не трябва да бъдем характерни. Трябва да знаете, че у всеки човек има нещо зло, но то трябва да се победи. Представете си, че аз съм беден човек. Пътувал съм няколко дни, гладен съм. Минавам покрай една богата къща, влизам в стаята на някой милионер. Виждам касата му отворена, гледам парите, намирам се пред едно изкушение, пред един изпит. Има един закон вътре в мене, който ми говори да не се изкушавам. Разбира се, ако има стражари, аз ще бъда много изправен. Няма ли стражари? Няма закон. Не. Има един велик закон вътре в света, който регулира нещата. Казва Христос, искаш ли да бъдеш богат? Сега Христос седи при касата и ви запитва, искаш ли да бъдеш богат? Искам Господи. Е, бръкни вътре. Мислите ли, че сегашният закон ще признае и бръкване? Ако ви хванат, ще кажете, Христос ми каза да бръкна в касата. Не, не за такова богатство ви говори Христос. Като те запита Христос, искаш ли да бъдеш богат, той ще ти каже, на тази каса не обръщай внимание. Ела с мене. Христос ще те заведе на някое планинско място и като седнеш там, ще ти каже, искаш ли да бъдеш богат? Искам Господи. Тогава и земята ще излезе всичкото богатство. Тъй, с чували. И Христос ще ти каже, вземи си колкото искаш. Това, което излиза от земята вътре, то е мое. А онова другото е чуждо. То си има свой образ. Той е на кесаря. Отдайте кесаревото кесарю, а Божието Богу. Той, което излезе от земята вътре, то е твое. А ако не излезе нищо, ще вземеш работа и ще уреш. Пак ще намериш това богатство. Искаш ли да бъдеш здрав? Искаш ли да имаш знание? Това, онова? Ето важният въпрос, който трябва да разрешим. Бог е любов. И вън от Божията любов няма друг живот. Няма по-хубаво нещо от това да сме в приятелски отношения с Бога. Какво нещо е Бог? Някой казва, че като отидем при Бога, ще оголеем. Не. Човек, като отиде при Бога, в него ще се събудят велики мисли. Господ ще ти покаже защо е създал световете. Ти сега искаш една малка къщичка. Господ казва, нещастен си, като искаш една малка къщичка. Аз ще ти дам една цяла земя, да отидеш, да се разходиш, да обиколиш една цяла планета. Богат е светът. Богат е за онези, които любят Господа. И ако някой път се усещате недоволни, то е защото знаете вашето наследство на звездите. Там е вашето наследство. Искаш ли да бъдеш здрав? Христос пита, искаш ли да любиш Господа? Искам Господи, как? Казано е там в закона. Да възлюбиш Господа Бога твой Господ, всичкото си сърце, всичкия си ум, с всичката си душа и сила и ближния си, както себе си. Искаш ли да бъдеш здрав? То значи, Искаш ли да любиш Господа, да се прояви славата Божия в Тебе? Ето смисълът на живота, който всеки иска да разреши при сегашния си живот.